Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа едно бомбоубежище. Аз си в село Червен, точно зад задния ни двор. Това е гората в задния ни двор. Чуват се птиченца как пеят. Да. Къде се движим сега? Остава 1 март. Насам ли? Трябва да минем от тук. Да прескоча ли? Какво трябва? Не, ти много по-че направихме хазар. А сега най-много да се пребия. Чакай сега. Не, чакай. Опа! Браво, мамо! Сега да се тук в гората има шипки. Може да си вземем малко, но няма да си вземем. Баба ще си прави чай от шипките. Да, но няма да вземем. Ще ги оставим. Да. Само доста места има. Хайде, давай. На къде се движим сега? Към един огромен хълм. Към хълм. Супер. Там горе. Не знам дали го... Еми, то не се вижда много дървеста. И аз съм се качвала там горе на този хълм. Ако виждате, аз съм се качвала горе. Сега ще видим как ще се качиш. Много ми е интересно. Да. Не, много се прибиеш, кога остане. Да, не е проблем. Долу ще ми шмам или сме ни нагоре ще се ходиш? За катира с тебе. Нагоре или долу? Никакъв случай. Сега надолу ще се мъкнеш да прескачаш дървета. Ще се опитам. Накъде си сега искате? Накъде искаме? Аз съм нагоре ще видим. Това ли е хълмчето? Аз съм изкачвала. Ама то на камера не изглежда толкова голямо, но на живо е доста високо, значително. Много голям. И сега искаш да ми кажеш, че се качиш там горе. Да, а пък че мислите и такова е долу. Добре. Снимам. Да им дали няма паднеш. Оле, къде отиде бе, Борис? Оле, майко. Здравейте, приятели! Ами, ти не се виждаш много от дърветата. Тук се опитвам да мина през Да, някакво ни. да мине. Чакай сега. Аз бях и там горе, но Ще се пребия. просто да няма да мине. Ами, тези водливите ще ми са... Да, и ще се закача. Давай, хубаво се наведи още. Давай. Добре дошли в тайното бомбоубежище. Ето го. Ние сме с тайци, ходихме само и тук отгоре. И там докъдето води, може да не виждате. Там имаше... Нямаше нищо, просто имаше път напред. И най-накрая има много дървета. И спряхме и се върнахме. Ама иначе, после ще отидем. Ей там вътре, виждате ли? Ей там е зловещата вода. Врата го наричам аз. Не те ли страх? Малко. Много малко. И... Ма тачи с тебе, сега ще дойде. Да. И не знам, той сега тати се почива, нали? И по пътя също мога да ви покажа сега и една дупка. Тя е зад мама. И... Да, за тебе, мамо. И ето там на един кладенец, почти навсякъде има такива кладенец. Ето е къщата, Трябва която да внимаваш стои. да не падне някой. Ето е там къщата. Нямам нужда да ви показвам. И зад мама е дупката, да. Ето не е много голяма, ама... Това да ви кажа. Ето зад мама. Ето е мама за тебе. Ето е дупката. Изхвърляли са просто много неща. Чак много. Има Сега- някакъв бидон и Да. Да. някаква бутилка. Сега искам да ви покажа и още едно нещо, ама трябва с мама да дойде с мен. Хайде, мама, ела. Виж колко е интересно това бодливо дърво. Да, навсякъде ми бодли. Аз си... Ето и така се удрах на него.
Не на това дърво, на други храсти. Той има и малки храсти. Интересно. Ето вижте, чакай, шушулка е паднала тук и се заглещила. Ето сестра ми и татко идват. Някъде в далечината са. Добре, ще ги чакаме. Много далече. Ето ги. Не знам дали виждате. Ето розовото червеното. Ай, Ларипи! Хайде, ела! Ще влизаш ли с нас? Сега идва. Идваш ли, Еми? И през това време сега ще измисляме как Емилия, ако иска да дойде да... Няма да дойде ни. Ама защо? Ще я питам, ако иска, ще дойде. Първо тати ще влезе, после аз ще дойда. Ще кажеш дали е безопасно, защото ако не е безопасно, ще припадна. Този ставам книжка. Тати, донеси ли пенер? Да. Дай го на майка. Какво иска да дойде? Интересно. Хайде, бе, бърз. Приятели, хайде сега с тати слизаме. Емито иска да дойде, ама мама не дава. Чакай, че имаш някакво... Нещо имаш на гърба. Виж да викаш. Е така си. Викаш. Какво? Мама. Сега не знам как ще влезем, приятели, ама... Тати сега влиза първо да види какво е. И после аз ще отида. Но жалко, че не знам дали ще можем да снимаме вътре. Приятели, вътре сме. Всички сме тук. Колко е високо. Да. Глед с краката? Долу ли? Това да ни се придмина къде? Да. Да. Да знаете, че ние бяхме с Тати отгоре. Горе на това. Да пуснем, да си възьмем това. Колко е било 40 година, бомбоубежище. Да, 40 години. 40 година. Аз казвам, че е било 40 години. Какво е ти? Тук е Тати намери връзка. Тате, какво има там? Опа! Та врата там. За да има изходи. Как има друга врата? Тук не ли се ги издига, може да види? Аз тук са го любили. Да. Голяма война. Тук има... Тук само се издига вече. Там. Мамо, чакай! А тук има път. Какво има? Тати! Ела! Тук има насам. Къде има? Тук има насам. Насам. Тук води към... И това тук е... Судобор? Да, и той е колко си допълнил. Тук е железа, бетон и ти нищо не се направи яко. Ма те според мен ще са такова, с голямата камара, дете тук според мен те са го изкопали, сложи за тесновата и трябва да го закопаят, ама. Те основно. Но... Тати, чакай! Може ли да видим тук? Моля те, искам да излезем от тук, да видим нещо. И майка няма да се качи се миля. Ма да разгледаме. Ама ние бе, ние после ще бъдем така. Аз ви изчаквам, ай, бъде. Хайде. Не знам, че в нещо има такива неща. Майка да милите. Това е проблемата му. Това е било някакъв много малък стар. Не. Склад.
Няма битка. Каква битка, бе? И тук пък много интересно, че останал даже и сняг. Да, там скъл. Сега сега отиваме на тата. Мама ще го начисти човек. Много пари, колко ресурси използвам. Тате! Много. Да ми помощувам 50 000. Аз казвам, че... Много е яко, приятели, сега излизаме. Здравейте, за малко изкачам. И приятели, сега трябва да се покатерим нагоре. Чудесно. И всяко не се прибия вече. Аз ще взепка в гола, като вие се катерите. Приятели, надявам се видеото да ви е било интересно и чао до скоро. И се абонирайте.